от тях, там където има подгънати страници, без да гледам съдържанието. Гледал съм книгата? Да, увредил съм я. Емануил Видински, дом. Когато се приберам от чужбина, затова забравям да чистя, готвя, подреждам, обграждам се с книги, вестници, с писания и като на бърз кадър си набавям парчетата смисъл, изгубени от предишните отсъствия.